Младо семейство сме и на месец общо получаваме 3700 лева заедно. Имаме си малко бебче и, както можеш да се досетиш, животът ни се върти около него. Затова ползваме този бюджетен шаблон, за да знаем винаги къде отиват парите и какво можем да си позволим. Имаме 3 кредита. Ипотека 800 лева, вноска за кола 400 лева, бебешка количка 80 лева, месечните сметки ток 90 лева, вода 55 лева, интернет 45 лева, телефон 40 лева, Netflix 10 лева. Общо за сметки 240 лева. Бебешките разходи: пелени, мляко, мокри кърпички, кремчета, дрежки 450 лева. Храна за нас 600 лева, основно домашно сготвено. Бензин 300 лева. Лични разходи: козметика, кафе, дребни неща 350 лева. Остават точно 595 лева, които всеки месец заделяме за черни дни, за някоя бъдеща ваканция и за наближаващия рожден ден на бебчо. Малко по малко, но с ясна цел и спокойствие в сърцето. Ако и ти искаш да поемеш контрол над парите си и да можеш да заделяш, харесай и коментирай с бюджет. Ще ти изпратя линк към шаблона